Носко бързо и безопасно отстранява секретите от малките нослета. Как помага Носко? Това е Наско. Той плаче, защото има сополи. Те са неприятни, задържат болестотворни организми и могат да доведат до възпаление. За щастие, у дома имаме Носко аспиратор. Най-ефективният начин за отпушване на носа. За да помогне Носко, мама трябва да вземе прахосмукачката и да махне тръбата от нея. Носко се свързва лесно с прахосмукачката и е готов. Мама трябва да сложи физиологичен разтвор в нослето на Наско и да включи прахосмукачката. Носко безопасно и бързо ще освободи Наско от сополките, а мама лесно ще почисти Носко под течаща вода. Сега Наско е доволен, защото нослето му е свободно да диша. С Носко плачещото бебе става усмихнато бебе. Носко – ефективният начин за отпушване на носа.